Здравейте! Днес ще снимам с собой, защото е пътка. И сега, чакай, аз да ударя и пък ударих Мирко. И се чебахме тела така. Чакай, И това е втората игра с... тук е устройството, нали? Ето. Да не забравя. Червеното, да. Пак дешет. Пак дешет нега. Няма го при мене. Виж, Аз не съм си. не натискам и то ми ги дава. Мамо, здравей! Няма го при мене. Що да те слушаме, човек? Добре, ще играя с някой друг. Това е още една игра с хак. В описанието ще напиша откъде да си свалите ви игри с хак. Що ще сложиш? Не ще напишеш. Не бе, ще го напиша. Ще го пишеш. Давай. Искам да бия другия рак. И сега ще игра. Видяхме две птички да се ебат. Ай, стига. Да, Нори, кажи, днес видяхме две птички да се ебат. Ай, човек. Бати. Ненормални птички. Днес на чеки там бяха на стълба и те една лапа друга. О, като турбуленция направо се завъртя ги изяли. Нали, човек, много е готино. Да, бе, знам. То това не е устройство, това е самата акула. Това е нов апгрейд. Апдейт. Апдейт, едно и също. Еми, че на какво друго? Телефонче. Че на какво друго, освен телефони? Наистина. Живота е телефона. Наистина, на мен живота ми е в телефона. Още един път му удари тази ръка, ще навръв Без газа. Wi-Fi, без ток, без телевизор. Мирко, още веднъж му удари тази ръка, ще навръв Кой газа. цялото дни без телевизор, без нищо. Аз съм скял един месец. О, синя рак, огромен е. Нали, бе? Кой знае последния какъв е голям? Огромен. Но то май това е последния. Не. Едва ли е Ти последния? базикаш ли ме? Има един черно-жълт. На картинката го има. Тъшак турба. Не. Така. Get fucking shred. Свършили бек. Няма да умирам. Умрях. Нели, вземай си тела. Тела ти си взема, иначе ще го... Ще можеш да държиш 30 години без Wi-Fi. Аз ще се гръмна. И Какво без ти казваш? Без Wi-Fi, без телевизор, 30 години без храна. И без телевизор. Аз предпочитам да съм без храна, отколкото без телевизор. Нали? Предпочитам последните ми дни да са с Wi-Fi. Имам голям таблет, с който съм се предпочитам. Аз имам таблет, колкото екран на лаптоп. Не знам. Аз пък имам таблет и лаптоп в едно. И аз така. Ники, това не е колкото на екран. Някакво такова е обаче. Суру! Мер! Ти Удари го. храниш ли той куче? Храниш ли го? То да беше колкото... Както жама удари. То да беше колкото мериш, ще да е по-добре. Да, бе. Save me. Ох, как ще можа да го удара. Save me. Save me what is bad. Тенджи банана. Save me. Just leave it, save me. Пак ли нямаш батерия, Лицо? Че бъй рака, къде са мисти? Вой, как насича. Уби го е. Не виждаш, че се опитвам. Втория ли? Третия. Ти колко судоле да си вземеш? Вой, зма. Че бъй рака, аз да Хора, те... не знам на вас как вие, но на мен доста ми насича. Сигурно защото... При мен ми се чеза с хоби. Вой, човек, помислих, че има нещо пред мене. Вземах да се блъсна в един. Човек!
Те са храни, те са храни. И аз. Аз горе-долу мразя хакове. Пазете си го. Защото е малко тъпо понякога. Да. Защото като имаш всичко и се чудиш с кой да играеш, какво да правиш. Като нямаш хак, им се трудиш. Да. Аре, волейбол. Хайде. Аре, посянка. Аз не избирам. Аз избирам посянка. Всеки за себе си. Вой. Човек се носи на застовно за насичане. Горе идвай. Снимаш ли? Да. Оставям го тук, пази го. Хора, нашия Ади направо е в зоната, гледайте, направо няма такъв човек. Опитайте се да уминете рекорда, няма още. Нали? Get Shrek. Видя ли ги Шрек? Аз съм изхабял 300 ключа, приятел, ти знаеш какво ми приказваш? 300 ключа съм изхабял. Смятай, човек, как може да изхабя 30 ключа? 300, не 30, 300. Какво е разочарование, що бия? Нещастник! Сега гледай как ще... Аз нарочно го правя. Искам да стигна до толкова ключове. Не, ти ще видиш сега както е на 32, сега ще се превърти някъде на 80 някъде. Или на 100 няколко. Го сега, върви малко, върви, ще те преместим на 100 няколко, ето. Бях на 128, сега да видим на колко ще са. Повярвай, не искаш. 256. Айде, край. Вие двете ще отидем. Сега ще играем. Ако рибоче не носи... Не, нещастник. Що бе? 512 човек. Не, бе. Казано 10. Ти знаеш колко е бързо. Знаеш кой ти покажа? Ето, ти не го знаеш. Номерът на китайца. Заваля. 1024 ключа. Заваля. Насрана птица. А ти мислиш, че е завалял? Насрана птица. Най-добрият клип. Насрана главата. Я. Я виж. Няма нищо спокойно. Сериозно ли бе? И на обувката ми падна. Ще ми падна на главата. Ти знаеш, че като насере птица по главата, това е за късмет? Аре, давай ти. Вижте, ако насере птица на главата, това е на късмет. Мен в началото ме пуква една птица по главата. Викнам, нали? Майка ми приятелката носеше очила. Добре ли си? Нищо няма. Добре ли си? И сега, само нали, очилата както една птичка и се насред точно е тук. Така направо ще искате билет. 2048 ключа. Пора. Да. Началото. Номера на Индия. Добре, хора, това ще ви се опитам колкото се може повече ключове. Това ще е епизод с ключове. Коста, шмингел, мина ли го? Не, шмингел. Супер. Тя не си вижда косата. Добре. Триен бич. Това ще го качи обаче. Да, 5 години ще. 4096 ключа. Негър. Аз казах, че това ще е епизод с ключове. Аз ти казах, че ще си изхъбиш всичките ключи. Няма да знам. 8192 ключа. Казах, че колкото повече ключи става, толкова повече отива нагоре. Вой, човек. Вой, нали? Сега стават 1 милион. Едва ли. Сега стават 12 хиляди. Което е с табелата Джеф. 16 000 вой. 16 000 ключа. Изхъби момчето. Айде, кажи. Какво е? Какво чува, човек? Как? Чак бягай, бе! Нещастник! Ти да, мастер. Ти дам един автор. Get slag, nigga. Сега да видим на колко ключа ще стане. Къде Никито е? 32 000 ключа. Къде ми ключи иска? Ето! Ето!
65 хиляди. Насрата птица. Нали? Мен ме насрата. Къде бе? Мене бе! Ти го насрата с отелена Виж. в ръката. 262 хиляди ключа! Виж 62 хиляди ключа. 32. Василия, ще нафереш? Василия, да правите руки. Още една ли имам? 3 имаш. А не 2. Да, хора. Мисля да това за този клип. Нури, Мирко, идвайте. Чао.